Здравейте! Търсите професионално и правилно ефективно решение за вашата пластична хирургия, за вас и за вашите близки. Търсите клиника в Истанбул с правилния избор за пластичен хирург и се чудите кое да изберете. Тук в клиники Мемориал ще намерите първата в света международно акредитирана клиника по пластична хирургия с професионални хирурзи с повече от 10-15 годишен опит в бранша. Ще намерите иновативни технологии, ще намерите разбиране и ще намерите преводачи, говорещи български език, вашия майчин език, винаги на линия в клиниката. Правим всички видове пластична хирургия, от лифтинг на лице, ринопластика, оголемяване на бюста, комбинирани операции заедно с абдоминопластика, мами мейковър, всичко, което ви интересува, всичко, от което имате нужда, с правилното решение между вас и лекарите. Очакваме вашите записвания за повече въпроси и записване на час.